гласа ще е трансформиран. Ха, партията е уникална, брат. Нали, сега не бяха толкова скоро, колкото с Шунака, но пак съм напълно доволен, брат. Руси ги убихме. Опи, батьо! Дойш ли пак? Ще дойш пак? Знаеш, бе, как няма да дойда, брат. Що винаги е. Щом ще се видя с тебе и с хората тука, как няма да дойда, батьо. Кога да очакват хората скоро нещо ново от тебе, брат? Виж... Аз, направо, ако мога, всяка седмица ще валя. Записал съм ги, подготвил съм ги, имам сигурно 25 записани песни, брат. Ама, не валя, защото не е те. Ха, всеки клип е пари, брат. Не става е така, разбираш. Супер, брат. Чай, че ти си тук с бутилките.